أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ще продължа да споменавам подробности относно битката при Хунейн. Подробностите са, че споменава се армии, слизащи от небесата по време на битката при Хунейн, които са оприличени на ангели. Аллах казва в свещения Коран: и Аллах не спусва своя мир на своя пратеник и на вярващите, и не спусла воинства, които не видяхте, и наказа онези, които не вярваха, и това е наградата за тях. И както и за неверниците, това е техният отговор. Хората, тези, които, т.е. учените, които коментират тези събития, смятат, че това е просто една метафора, целяща да засили решимостта на войниците в битката. И разказите в тези хадиси обаче показват, че ангелите наистина са участвали в битката, и тогава възниква въпросът: защо са били изпратени хиляди ангели, а не само един, който би бил достатъчен, за да помогне на армията? Обещания Месия Хазрат Месих мауд алейхиссалам цитира, който споменава, че, цитирам: изпращането на хиляди ангели е средство за укрепване на решителността на мюсюлманската армия. Следователно са споменати 5000 ангела, а не само един, въпреки че само един ангел би бил достатъчен, за да помогне на мюсюлманската армия да победи. Достатъчен, за да помогне на мюсюлманската армия да победи.
Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Азеланху заявява, че слизането на ангелите е състояние на видение, което е обзело мюсюлманите, за да ги подкрепи и помогне. В противен случай, дори без ангелите, Аллах е имал силата да им помогне. Това обаче е било средство за оказване на подкрепа на мюсюлманите. И в друг случай Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад заявява, че вечният живот се постига от този, който е готов да посрещне смъртта в името на Аллах. И когато човек застане с това намерение, ангелите застават, за да запазят този човек жив. Когато човек каже, че е готов да умре за Аллах, ангелите се събират и казват, че няма да му позволят да умре, и в крайна сметка ангелите печелят по време на битката при Хунейн. Само 12 сподвижници, останали до светия пророк салалаху алейхи ва салям, но въпреки съвета на сподвижниците си за обратното, продължил напред, дори пред лицето на 4000 вражески стрелци. Това всъщност било Аллах е говорил, който гласът е бил на Аллах, който е говорил, както точно преди това светия пророк салам е казал, че е просто човек, който е синът на Абу Талиб, и той е един пророк, тъй като е бил готов да посрещне смъртта в името на Аллах, и ангелите слезли, за да му помогнат. Относно враговете, които бягат от битката, и преди съм споменавал някои подробности, сега отново ще спомена някои от тях. Светия пророк салалаху алейхи ва салям извикал към своите сподвижници и те се върнали на бойното поле и започнали ревностно да се бият. Светия пророк салалаху алейхи ва салям също взел в ръцете си една шепа пръст и камъни ги хвърлил по посоката на враговете. В резултат на това само малко по-късно, въпреки че била една от най-опитните армии в Арабия, вражеската армия на Бану Хавазин също започнала да се колебае и да бяга. И Бану Такив продължили да се бият, обаче 70 от техните мъже били убити. И накрая, когато последният им знаменосец
Усман бин Абдилла бил убит. Бану Такиф най-накрая избягали. След като чу новината за смъртта на този знаменосец, светия пророк ﷺ се помолил да бъде милостта на Аллах от него за неговите престъпления срещу курейшите. Четиримата сподвижници са били загинали мъченически по време на тази битка, а именно Айман бин Убайд, син на Умме Айман, и същата Умме Айман, която е помогнала за издигането на светия пророк салалаху селам, Сурака бин Харис, Язид бин Дама и Абу Амир. Записано е, че по време на битката един сподвижник е бил улучен в челото от стрела, причинявайки кръвта да тече по лицето и гърдите му. Светия пророк салалаху алейхи ва салям сам почистил кръвта от лицето си с благословените си ръце, върху които кръвта спряла да тече, и след което светия пророк салалаху алейхи ва салям се е помолил за него. Халид бин Валид е бил ранен, когато мюсюлманската армия първоначално избягали от бойното поле. И някои от тях отишли в Мека и съобщили на хората, че мюсюлманите са победени и че, не дай Боже, светия пророк салалаху алейхи ва салям е бил убит. След като чули това, лицемерите в Мека се зарадвали много и казали, че Арабия сега ще се върне към древната религия на своите предци, и след това след като чули това, лицемерите в Мека се зарадвали много и казали, че Арабия сега ще се върне към древната си религия на своите предци. И така техният вожд на Мека, Атаб бин Асид, се обърнал към хората, че дори светия пророк ﷺ е бил наистина убит мъченически и религията на Аллах винаги ще остане неустановена, и съществото, на което светия пророк ﷺ се е покланял, е живо и никога няма да умре. Малко по-късно до Мека достигнала новината, че мюсюлманите всъщност са постигнали категорична победа и поради това неговия Бог ще бъде жив, ще бъде вечно жив и ще остане жив. И по подобен начин
фалшивата новина за мюсюлманската армия първоначално достигнала и до Медина, по-късно обаче била съобщена истинската новина за победата на мюсюлманската армия. И по-рано е било споменато, че точно преди завладяването на Мека, един сподвижник е убил някого и въпреки, че е предал исламския поздрав за мир, в тази връзка се споменава, че след битката при Хунейн, когато светия пророк салалаху селам е тръгвал на поход към Таиф, Уайна е помолил светия пророк салалаху селам за обезщетение за тази кръвнина на убития мъж. Светия пророк салалаху селам му предложил да вземе кръвнина, общо 100 камили, и първоначално Уайна не се съгласил, тъй като дошъл да се отмъсти, но в крайна сметка се е съгласил да вземе кръвнината и по-късно сподвижникът, който е убил мъжа, отишъл при светия пророк салалаху алейхи васелам и помолил за прошка, но светият пророк салалаху алейхи васелам не се е помолил за прошка. В този разказ е записано, че светият пророк салалаху по-късно се е помолил за тази прошка. Относно подробностите за събитията на Аутас, след като претърпя поражения в битката при Хунейн, армията на Бану Хавазин избяга, където можеше част от армията да избяга в Таиф, а друга част в Аутас, а друга в Нахла. Аутас е долина близо до Хунейн и след като получи плячката от битката при Хунейн, която беше на най-голямата плячка, получена от мюсюлманите до този момент, светия пророк салалаху се отправил към Таиф, като изпратил една група в Аутас под ръководството на Хазрат Абу Амир Ашари. Веднъж там Хазрат Абу Амир разелянху поканил врага на битка и група от 10 души се изправиха напред, за да се бият. И първоначално те бяха поканени да приемат ислама, но те избраха да се бият. Затова един по един Хазрат Абу Амир ги повали и смъртта един по един ги настигнал. Когато 10-тият човек пристъпил напред,
Той направил така, сякаш приема ислама, карайки Хазрат Абу Амир да остави меча си и след като вече е бил на щрек за битка, така 10-тият човек го нападнал и разказва се, че по-късно по-късно 10-тият човек станал мюсюлманин и то много добър мюсюлманин, а по-късно Хазрат Абу Амир продължил да се бие и бил улучен в коляното с стрела. Когато стрелата била извадена, той осъзнал, че раната е доста дълбока и шансовете му за оцеляване са малки. Той помолил Хазрат Абу Муса Ашари да предаде неговия поздрав. Той помолил Хазрат Абу Муса Ашари да предаде неговия поздрав за мир на светия пророк салалаху алейхи ва салям и да се моли за прошка. Няколко мига по-късно Хазрат Абу Амир починал и Хазрат Абу Муса Ашари повел групата към победата и след като получил печалбата от войната, спечеленото се върнал при светия пророк салалаху алейхи ва салям и му разказал всичко, което се е случило и му предал посланието на Хазрат Абу Амир. След като чул това, светия пророк салалаху алейхи ва салям се е помолил за Хазрат Абу Амир и така Хазрат Абу Муса Ашари помолил светия пророк салалаху алейхи ва салям също да се моли за неговата прошка и за това светия пророк салалаху алейхи ва салям се е помолил за него. Разказва се, че Хазрат Абу Муса Ашари е бил един добър мюсюлманин и е молил за прошка и няколко пъти е молил за прошка светия пророк салалаху алейхи ва салям и че той е бил спасен от меча на Абу Амир. Аз съм попитал от Абу Амир, кой те е оцелил със стрела. И така ние, след като видяхме кой го е ударил, извадихме меча и тръгнахме към него. Абу Амир ми е казал, че извади моята стрела. Когато извадих неговата стрела и от раната почна да излиза вода, това означава, че
Раната е била дълбока и няма никакъв шанс за спасение. Така казаха, че потърси помощ и молитва от светия пророк Сесалам за мен и да се моли за мен, че Аллах да ми прости моите грехове. И така след кратко време той е починал. Но въпреки всичко враговете бяха загубили битката. И така Абу Муса Ашри разказва, че аз съм взел всичко оттам и тръгнах към светия пророк. Разказах целия случай на светия пророк салалаху алейхи ва салям и тогава светия пророк салалаху алейхи ва салям поръчал една чаша вода, прочел е една молитва, дуа за опрощение, която е: О Аллах, Абу Амир го прости на Абу Амир и го дари с най-хубавото място в рая. И тогава Абу Муса каза, че о пророк на Аллах, направете една молитва и за мен. И тогава светия пророк се споменал: Абдилла ибн Кайс прости греховете и на Абу Муса Ашари. Абдулла, т.е. на Абдулла бин Кайс е било името на Абу Муса Ашари и в съдния ден го дари с милост. Разказва се, че след това имало събития на Туфайл бин Амр Дауси, която се е състояла през Шуайл 8 хиджри и към 3 Зул Кафайн, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям се отправил към Таиф. Той изпратил Туфайл Дауси да разруши дуа на Зул Кафайн. Светия пророк салалаху алейхи ва салям го изпратил с съвета да разпространява поздрава за мир навсякъде, да храни гладните и да се бои от Аллах. И ако някога допусне грешка, да я поправи, като извърши добродетелен акт, защото добрите дела опрощават греховете. Това му е дал като съвет. Затова Туфайл Дуаси отишъл и подпалил и дуа на Зул Кафайн. И след като завършил мисията си, Туфайл Дауси заедно с 400-те мъже с него се върнал при светия пророк Сеселам, който сега е бил в Таиф. Туфайл Дауси е донесъл на светия пророк Сеселам оръжие и използване за първи път по време на битката, която е щяла да се проведе в Таиф. Битката при Таиф се състояла през Шуал 8 хиджри
и जिसमें नीचे से कई आदमी घुसकर किले की फसील को जा पहुंचते थे और दुश्मन की दस्त से महफूज रहते हुए फसील में शिगाफ करते थे। तो ये हथियार पहली बार गज़वा ताइफ में इस्तेमाल हुए थे। племето Такив गज़वा ताइफ е живяло в Таиф हुआ ये भी и хората му са били опитни във войната. कि मक्का से मशरिकी जानब Тук е имало и силна крепост. Битката, която се е състояла тук, ताइफ е била по същество कि इसके गिर्द हिफाजत продължение на битката при Хунейн. यहाँ सकीफ का जो कबीला आबाद था नहायत शुजा था, बड़ा बहादुर था। तमाम अरब में मुमताज़ और Защото хората от Такив са избягали тук, अबू सुफियान की след като са били победени в битката при Хунейн. बेटान अगर उतरता Светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил Халид бин Валид जंग से भी वाकिफ थे कि ये напред с Таиф с 1000 мюсюлмански войници. आदमी तो इन दो जगहों पे रहते हैं। Те се опитали да постигнат споразумение с хората от Таиф, किला था но без резултат. कर रसद की कसम И след като изпратил Халид бин Валид, जा माहिर तीरंदाज मुतय्यन किए светия пророк салалаху алейхи ва салям също се отправил към Таиф क्योंकि हवा и след като стигнал там, खुर्दा अफराद обсадил крепостта в Таиф औफ नसरी के साथ и племето Бану Тахив било събрало आए थे और यहीं किला годишни запаси от लिहाजा रसूलुल्लाह провизии в крепостта सारा माल गनीमत और 6000 से ज्यादा कैदी и мюсюлманската армия का नाम जेराना था। още не се била установила, जेराना भी когато хората от Таиф कुआं का नाम है। започнали да стрелят с стрели по мюсюлманите и да раняват някои от тях. या मसूद बिन अमर गफारी को निगरान तरफ Светият пророк салалаху алейхи ва салям наредил да се определи друго подходящо място, रवाना किया където да се разположи лагер किला वालों से यानी ताइफ वालों и в последствие की मगर किला वाले आमादाना हुए। разказите показват поредица от размяна на стрели हजरत и камъни между жителите на Таиф ताइफ का रुख फरमाया। и мюсюлманската армия след известно време, फौज के आगे като последна мярка. रास्ते में गज़वा हुनैन में Светия пророк салалаху алейхи ва салям наредил मालिक बिन औफ का एक किला था। на жителите на Таиф да бъдат отсечени बताया गया कि ये खाली है। лозите. रसूल ने उसे И първоначално жителите на Таиф казали, че мюсюлманите могат да го направят. और किला Когато обаче лозите започнали да се палят, един от вождовете на Таиф помолил светия пророк салалаху алейхи ва салям да се смили и да не прави това. Затова светия пророк салалаху алейхи ва салям приел тази молба и наредил овощните градини да бъдат оставени на мира и да бъдат запазени. ने इब्तिदा में ताइफ के बहुत करीब एक खुली जगह पर पड़ाव किया। अभी लश्कर ने पूरी तरह क़याम भी ना किया था कि किले से तीरंदाजों ने सख्त तीरंदाजी करके बहुत से मुसलमानों को जख्मी कर दिया। Светия пророк салалаху алейхи ва салям बाब बिन मुंजिर ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज किया कि या रसूलल्लाह и мюсюлманите लिए मुनासिब नहीं है क्योंकि अहले ताइफ माहिर तीरंदाज हैं और उनके तीर останали там в Таиф малко повече от половин месец मुनासिब जगह का इंतखाब и през цялото време жителите на Таиф останали в крепостта си, दौरान मुहासरा тъй като се страхували от случилото се в битката при Хунейн. Дори когато били предизвикани, Бану Такив मिंजनीक не излязли अहले ताइफ पर बड़े बड़े и Язид бин Дамма के मुतालिक बयान किया हो चुका है कि हज़रत तुफैल दोसी सरिया предложил, че ако му бъде осигурена безопасност, पत्थर फेंकने से ще влезе в крепостта
и ще я говори с жителите на Таиф. Първоначално те се съгласили и за това Язид се е приближил и жителите на Таиф обаче нямали намерение да му гарантират безопасността и го убили. Той бил племенник на Хазрат Умме Салама. Мъжът, който го убил, си помислил, че този инцидент ще всее страх у мюсюлманите и затова изляза от крепостта. Той обаче бил заловен от брата на Язид и в крайна сметка убит за престъплението си. Но идеята е била, че Суфиян бин Абдулла е помолил светия пророк да не хората му да запазят градините и ако това е всичко под тяхно крило, тогава защо не запазят градините за тях? Характера на светия пророк салалаху алейхи ва салям е бил, че той винаги е показвал милост и смирение и който и каквото го е помолил, винаги е приемал неговите молби. Не е отказвал молбата на някого за добро. Хазрат Халид бин Валид е казал, че няма никой да ви притеснява, ако живеете в мир. И светия пророк салам също се е отправил към Таиф и след като стигнал там, обсадил крепостта в Таиф и племето Бану Такиф било също събрало годишните запаси от своите провизии в крепостта и мюсюлманската армия още не се била установила, когато хората от Таиф започнали да стрелят със стрели по мюсюлманите и да раняват някой от тях. И светия пророк салам наредил да се определи друго подходящо място, където да се разположи лагер. В следващия си проповед ще продължа да споменавам тези събития в бъдеще. Сега искам да спомена за следните починали членове от общността.
Първото погребение е на доктор Саид Шахаб Ахмад, който е родом от Индия и е живял в Канада. Той е оставил след себе си син и 3 дъщери. Той е внук на Хазрат Саид Ирадат Хусейн, сподвижник на обещания Месия алейхиссалам. Той получава докторска степен по психология от университета на Шотландия. След това по нареждане на третия халиф отива в Канада и преподава психология, клинична психология. Служи на общността както в Индия, така и в Канада. Служи като главен ръководител, председател на общността в Саскатун, а също и на други позиции в Едмонтън. Активно разпространява посланието на Ислама, организира различни междурелигиозни конференции в Саскатун и говори за Ислама по различни поводи. Той е учен човек и има различни статии, публикувани в различни издания. Публикува 2 книги за историята на сподвижниците на обещания Месия. Алейхиссалам от Бихар, както и на мъчениците от Бихар. Завършена е и 3-та негова книга на английски език по темата за ахмадийство в Бихар. Той е бил един добър мюсюлманин и един примерен ахмади, който се е придържал към ученията на Ислама, изпитвал дълбока любов към светия пророк салалаху алейхи ва саллям. Винаги е спазвал разпоредите на общността и заповедите на Ислама. Неговият син Сейд Мубарак казва, той е бил един добър човек, изпълнявал 5 ежедневни молитви и винаги е искал неговата прехрана да бъде чиста и да бъде винаги да се благодари на Аллах за прехраната, която яде. Имал е голямо желание за разпространение на Ислама, за проповед. Също ме е изпращал неговите книги и той пишел ми е писма. Имал и васият, нека Аллах му даде прошка и милост и търпение на неговото семейство. Другото погребение на Мубарак Хокър от Лахор, син на Иншаллах Хокър. Той е имал много близки отношения с 4-тият халиф, както и преди, така и по време на неговият халафът. Той имал един успешен бизнес
който е започнал по времето на четвъртият халиф. Той е притежавал много добри качества и е служил на хората. Винаги е служил на хората около себе си най-вече и той помагал е с съдка на хората. Нека Аллах му даде добро място в рая и търпение на семейството му. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر